голямата зала след кратка обедна почивка ще бъде работилница за китара и бас-китара. Така че всеки един от вас, който се интересува, има желание или вече е китарист, е добре дошъл тук на това място. 5:30 утре след обед е фестивалния концерт, на който по предварителна програма имаме 18 авторски песни да чуем и официалният ни гост изпълнител е NCC Music от Пловдив, така че всички сме в очакване на добрите неща, които Господ е приготвил. Но всичко по реда си, така че нека да приветстваме Дани. Привет на всички и добре дошли на Християнския фестивал за авторска музика Нова песен. Аз искам да благодаря специално на църквата във Варна и в лицето на пастор Миро за подкрепата, която са това събитие да се случва толкова години вече и въобще на целия екип, който с толкова голямо сърце и с такъв ентусиазъм прави този формат, който е, поне аз не знам да има нещо подобно в България, в християнския свят да се прави. Така че съм благодарен за това, че това, което са усетили като пори в сърцето си, те са го материализирали и са го превърнали в реалност. Защото понякога има много хора, които имат много мечти, имат много идеи, но те стигат само до там. И идеите, които имаме, е супер, че ги имаме, но ако останат само в нашата глава, няма много полза от тях. Но когато човек се потруди, когато усети порива на Бог в себе си и реши да направи нещо, което не просто му се прави, но вижда, че има стойност за другите, то е от изключителна важност. Така че благодаря на Евангелска 50-на църква във Варна и благодаря на всички, които са част от организацията на това събитие. Може ли да ръкопляскаме и да им благодарим? Много благодаря и за поканата тази година. За мен е чест и привилегия да бъда с вас. И тази вечер искам да споделя някои неща относно музиката. И тази вечер ще ви споделям, защото тук сме събрани на музикален фестивал, така че ще си говорим за музика. Но тази вечер няма да бъде класическата проповед, защото тук ще си говорим като музиканти. И много от вас, които сте дошли тук, сте на това място, защото музиката гори в сърцата ви, като изпълнители, като композитори, а някои просто като ценители. Примерно, моята съпруга е голям ценител на музиката. Тя не е музикант, но е голям ценител на музиката. В нас тя слуша много повече музика от мен. Понякога аз казвам, моля ти се малко тишина. Особено когато се събуди сутрин, тя е все едно слънцето изгрява и се пуска музика. Деня започва, всичко е супер, чудесно и хвалението е на макс, бумти в цялата къща. Аз само ставам, може ли малко тишина? Така че това, че си музикант, не означава, че другите хора, които не са музиканти, в тяхното сърце не гори музиката, както в твоето. Всъщност понякога може да се окаже, че в тяхното сърце гори музиката повече, отколкото в твоето. Но аз малко за себе си да кажа, аз се занимавам с музика, откакто помня. Когато съм бил на 3 години, имам много смътни спомени. Родителите ми откриват музикален дар в мен и започвам да ходя на уроци по пиано. И така, откакто се помня, се занимавам с музика, четях ноти преди да четях букви. И това, което родителите ми говореха тогава, защото, както всяко дете, на едно дете на 5 години не му се стои да свири на пиано, нали? Той иска да играе навън. Чува децата как се забавляват, а ти трябва да се упражняваш на пианото. И като дете съм казал, не искам да свиря, искам да играя. Обаче от малък моите родители в тяхната мъдрост са ми казвали, Бог ти е дал дар и ти си отговорен да го развиваш. Защото Исус разказва една притча, в която той раздава таланти на различни хора и когато се връща господаря след пътуване, той иска отчет от тези хора какво са направили с талантите, които им е дал. Интересно е, че талант в този случай означава сума пари, но интересна е играта на думи с таланта, за който говорим, че Бог дава във всеки един от нас.
И таланта при един може да е много голям, при друг може да не е толкова много голям, при трети може почти да липсва. Обаче, дори да имаш нещо, малка частица в себе си, което гори, направи най-доброто с него. И между другото, когато бях в университет, аз това учих като висше образование, имах един преподавател, който казваше: аз много мразя талантливите деца. И знаете ли защо ги мрази? Не защото им завижда, а той казваше, защото това са най-мързеливите деца. Най-талантливите са най-мързеливите. А тези, които имат малък талант, се спукват от работа и накрая постигат повече от тези, които имат много голям талант. Така че ако тази вечер се чувстваш с аз имам много малък талант, това не означава, че си жертва. Всъщност, специалистите казват, че таланта е само максимум 10% от резултата, който ще получиш. Всичко другото е яко бачкане, както се казва на хубав български език. Яко работа. Така от малък копаях яко на пияното и всичко, което ме мотивираше да го правя, беше натиска на моите родители. Нали, днес има движение Gentle Parenting на английски. Нали, на български не знам точно как се казва, има ли точен превод, но нали, да бъдеш съобразителен, да оставиш детето да води. Детето да води. Леле, ако бяха ме оставили аз да водя, нямаше днес да ви говоря. Обаче моите родители настояваха, защото те имаха това убеждение. Бог ти е дал нещо, ти трябва да го развиеш. Ти трябва да си отговорен. Бог един ден ще те пита: какво направиш с това, което ти дадох? И на 7 години започнах да свиря в църква, в хвалението. Когато бях на 10-11 години, точно тогава беше голямото съжаление в България. И аз бях част от екип за хваление и поклонение, в което бях единственият музикант и свирихме на стадиони пълни с хора. По 30-40 хиляди човека се събираха и всеки уикенд това ми беше живот. Това бяха най-хубавите години от детството ми. Защото няма нищо по-удовлетворяващо и по-забавно и по-вдъхновяващо от това да видиш как животът ти е полезен на Божието царство. И това беляза живота ми по много значим начин и бих казал, че до голяма степен това, че съм посветил живота си в служение, в различни сфери, беше поради този период от моето детство. И истината е, че за да бъда музикант не съм получавал специални откровения, не съм получавал пророчества от Бог. Но вярвам, че когато Бог ти дава талант, той е с цел. Когато Бог те благославя с нещо, той има цел. И благословението никога не е само за теб. Благословението е за да благославяш. И особено когато е талант, ако ти го държиш само за себе си, в български имаме този израз "заравяш си талант". Когато Бог е вложил творчески талант в теб, той трябва да излезе. Той е вложен там, за да бъде показан. Не заради показността, но защото то ще е благословение за хората, до които достига. И това е, може би, нещото, което ние в християнските среди малко трябва да се справим, че понякога имаме страх от възгордяване, а не осъзнаваме, че той порив в Твореца да бъде видян и забелязан е вложен от Бог, защото ако го няма, ти няма да искаш да покажеш творчеството си. Ти няма да искаш музиката ти да бъде чута, а всъщност това, което е вложено в тебе, то е за да благославя хората около тебе. И много често Твореца иска да бъде видян, чут, забелязан, не заради гордостта. Вижте, ние сме хора, винаги, дори да не си Творец, винаги има как да се възгордееш, нали? Гордостта си е част от борбата, с която се борим, независимо дали си Творец или не. Но понякога заради страха от гордостта ние сме готови да убием таланта. Ние сме готови да убием творчеството. Но всъщност това е заложено в творците, защото Бог иска да изкара навън това, което е вложил в тебе. И за мен да бъда музикант не беше поради откровения, но поради разбиране. И малко по малко музиката се превърна в част да комуникирам със света. И колкото повече растях, разбирах колко голяма сила е музиката. И че всъщност умението да можеш да комуникираш с този свят чрез музика е изключително силно. Защото ако се замислите, музиката е навсякъде около нас. И когато после бях на 21 години, имах възможност да бъда част от едно доста голямо служение в САЩ, което по това време беше много влиятелно в областта на хвалението. И това също много ми отвори погледа, разбиране, преживяванията, които имах, бяха уникални. И това беше пореден тласък в моя живот от Божия страна.
И след това се прибрах в България, защото винаги е имало в мен убеждението, че България е моето място. И дори когато бях в това служение, те ме канеха да остана там, да работим, да правим големи проекти. И в край на края ще се прибрах в България, записах се в университет, завърших бакалавърска степен с поп и джаз, пиано и пеене, след това магистратура с композиция и оркестрация. И причината да го направя е убеждението ми, че когато правим нещо за Бог, трябва да го правим по възможно най-добрия начин. И ако Бог е вложил дар в тебе, дай най-доброто, което можеш, за да го развиеш. Защото ти си отговорен да направиш нещо с това, което Бог ти е поверил в ръцете. И отново това, което ме водеше, беше именно чувството и разбирането, че когато Бог ти е дал талант, ти си отговорен да дадеш най-доброто, за да го развиеш. И колкото повече да развиваш дара си, толкова по-силно и повече можеш да влияеш в този свят и да комуникираш. Защото музиката е език. И това е нещо, което ние вярващите трябва да осъзнаем. Ние знаем, че Бог взима нашата слабост и прави далеч повече с нея, отколкото ние можем. Но това не означава, че Бог ще компенсира липсата ни на труд. И ако ние искаме да можем да комуникираме влиятелно и силно чрез творчеството си, ние трябва да положим много усилия. Защото понякога си мислим, че просто защото сме вярващи, ние ще можем да прескочим частта с труда. Невярващите ще отидат, ще учат, ще се образоват, ще работят, ще бачкат, за да могат после да успеят в творчеството си. Но ние само с молитва ще прескочим труда, нали? И това няма как да се получи. Защото, за да разбереш как няма да се получи, е просто го прехвърли това мислене в друга област. Примерно, ако искаш да следваш медицина. Ако искаш да станеш добър доктор, само с молитва няма да стане. И сега не знам, може би аз не съм духовен колкото вас, но ако ми трябва операция и единият доктор е атеист или мюсюлманин, обаче е пълен отличник в медицинското училище, има множество специалности и е специализирал в различни огромни болници по целия свят и зад него стои богат опит, а втория ми избор е двойкаджи и тройкаджи от медицинския, който обаче е много духовен и се моли по 3 часа на ден, аз ще избера първия. Не знам, вие може би ще изберете втория, по-духовни сте от мен, но аз ще избера първия. Защото Бог не благославя нехайността, мързела, Бог благославя труда. Бог благославя усилията. И когато си говорим за музика, музиката е изключително силен език да комуникираш с този свят. Музиката е навсякъде около нас. Тя е неотменима част от културата и обществото, в което живеем. Ние не се замисляме как музиката е навсякъде около нас. Отиваш в ресторант, има музика. Отиваш в магазин, има музика. На телефоните си, в асансьорите, по улиците, в хотелите, в кафенетата, по телевизия, радио, в автомобилите си. Навсякъде има музика. Дори толкова сме свикнали с нея, че често дори не я забелязваме. Просто се чувстваме нормално, защото има музиката. Между другото, не знам, в последните месеци ми прави впечатление, влизам в някои молове, в които съм свикнал като вляза и да има музика. И в последни месеци отивам в някои големи магазини и там липсва музика. Няма музика. Може би имат проблеми с авторски права или някакви каши в момента има, защото това се, нали, да не започвам тая тема. Но влизаш и се чувстваш странно и си кажеш, няма музика. Чувстваш се странно, защото си свикнал да има музика. Музиката е част от нашата атмосфера, в която сме свикнали да бъдем. И изкуствата са начин, по който хората се свързват и комуникират в дадено общество. И затова, ако ние като християни искаме да бъдем Божия глас, сол и светлина, трябва да можем да говорим и на този език. Трябва да можем да комуникираме и на този език. Ние сме създадени с потребността от изкуство. Ние не можем да живеем без музика, без визуални изкуства, без литературни произведения. Обаче трябва да осъзнаем, че има такива, които благославят и са полезни, а има такива и които разрушават. Има изкуство, което може да ни изгради, има изкуство, което може да ни разруши. И музиката притежава огромна сила. Учените още дори не са открили пълния потенциал. Има цяла наука за лечение чрез музика. Има проучвания, които казват, че ако едно бебе слуша Моцарт, Бах или Хайден, това увеличава неговия коефициент на интелигентност и математически способности. Ние не си даваме сметка колко силна е музиката. Особено когато на музиката и сложиш текст, става още по-силно. Това е песента. Защото тази музика
може да носи усещане поради звука, в същото време текста носи послание и това послание може да бъде всякакво. Може да бъде послание на вдъхновение, на критика, да подбужда определено държание, поведение, да задава въпроси, да изразява бунт, да споделя мисли, да предизвикват мисли, да предизвиква усещания. И резултатите, които музиката може да постигне в слушателя, са изумителни. Телевизията използва музиката не само в музикалните си предавания, но и в рекламите. Разбирате ли, че една реклама няма да струва нищо, ако няма музика? Тези, които се занимават с филмовата индустрия, казват, че филмите са 60% музика. Филмите на ужасите не биха били филми на ужаси, ако нямаше подходящата музика. Може да гледаш едно и също нещо, но ако смениш музиката, усещането ще е тотално различно. Музиката прави филма. Музиката има много силно въздействащо влияние върху човешката личност, върху психиката на човека. И между другото, големи изпълнители, които са много навътре в самата структура на музиката, знаят това. И аз съм слушал на интервюта на големи изпълнители, които казват, които правят огромни, примерно, концерти, и казват се, четвъртата, петата песен, ние имаме такова силно влияние върху публиката, че ако им кажем, отидете и съборете общината в центъра, те ще го направят. И сега, колко това е буквално, колко е преносно, може да спорим по въпроса, но със сигурност имат голяма доза истина в това, което те казват. Защото музиката има изключително силно влияние върху човека. Музиката прескача много от бариерите, които обикновено имаме, и тя удря директно в ядрото на душата. Затова, ако взема една песен и само ти прочета текста, ще кажеш, да, хубав текст. Може много да ти хареса текста. Обаче, когато прибавиш музиката, звука на музиката е много повече емоционално преживяване, отколкото умствено. Текста много ангажира твоя ум. Разбира се, той въздейства и на емоциите ти. Но за да може текста да достигне до емоциите ти, той минава първо през ума ти, нали? Трябва да разбереш какво означават думите. Докато музиката е усещане. Музиката прескача мозъка, в смисъл аналитичната част на твоя мозък и директно влияе в душевността на човека. Затова е толкова силна. Точно за това, когато хвалим Бог, това има толкова силно влияние и въздействие върху нашата душа, върху нашите мисли, дори върху решенията, които взимаме. Музиката, която слушаме, създава атмосфера в нас, и ако това е богоугодна музика, ако това е музика, която се покланя на Бог и издига Бог, това създава божествена атмосфера в нас. По същия начин, когато музиката е токсична, тя може да формира токсична среда и в тебе. Токсичната музика може да посади в теб разрушителни ценности, без дори да осъзнаеш. Когато слушаш музика, която носи такова разрушително послание и такава атмосфера, понеже музиката много често прескача аналитичният ти ум, започва да насажда в тебе ценности, за които често не си даваш сметка. Точно за това е много важно да правим съзнателен избор каква музика да слушаме. Особено ако си тинейджър, особено ако си дете. Колкото по-млад си, толкова по-нисък е прага на твоята аналитична мисъл. И толкова по-лесно тези ценности без твоя контрол и без твоето съгласие се насаждат в тебе. Ето затова е важно да внимаваме каква музика слушаме. Ти си мислиш, че е просто забавление. Тая музика е просто забавна. Има нещо повече от това. Какво посажда в тебе? И понеже музиката е толкова силна и прескача аналитичния ум на човека и създава усещания, които посаждат в тебе ценности, разбирания, светоглед, затова музиката е толкова силна, толкова важна. И за това трябва да бъдем отговорни в избора на музика, който правим. Също така изкуствата отразяват културата на определено съвремие. Музиката около нас е като едно огледало на това, което сме ние. Чуй каква музика слуша едно общество и ще разбереш какво е то. Защото то е огледало на обществото. Огледало на това, което се случва в обществото. Огледало
на проблемите, с които това общество се бори. Огледало на мисленето, което това общество има. И сега мога да кажа, че един от най-популярните жанрове в България определено е огледало на пошлостта на нашето общество. Така че музиката отразява обществото, но също така изкуството формира обществото. Тоест музиката едновременно отразява, но едновременно с това и възпитава, и формира. Всяко поколение, всяка култура в човешката история има своята песен, има своята музика. И точно за това си мисля, че моралното състояние на страната ни е в резултат и на музиката, която беше пропагандирана и налагана в последните 20-30 години в нашата държава. Нали, хората се питаха защо? Хората казват, защо хората са такива днес? Защо има толкова много пошлост? Защо има толкова разрушени ценности? Къде са устоите на обществото? Защо стигнахме до тук? Ами част от причината е музиката, която слушаме. Не казвам, че това е цялата причина, но това е значима част. Отново, защо? Защото музиката е силна. И гледаш тези тинейджери, които влизат в заведенията, щракат с пръсти и пеят с пълен глас всички тези песни. И ние си мислим, това е просто забавление. Не, това е възпитание. Това са ценности, които се насаждат в тях, без да минават през аналитичния ум, който така или иначе те го нямат на тази възраст. Обаче това е директно прескачане на ума, посаждане в сърцето на токсичност, на разрушителни ценности, очаквания в живота, цели, които си поставяш, причина да живееш. Така че това, което имаме като общество в момента, то не се е получило по случайност. Не сме се събудили един ден и как сме стигнали до тук. Не. Има си причинно-следствени връзки. И тук не говоря това, за да критикувам когото и да е, а просто да ви покажа нагледно, чрез пример, колко голяма сила има музиката. Историята е пълна с примери как определен вид музика бележи цели култури. Ако погледнем Библията, всъщност псалмите са такъв пример за песни, създадени да бъдат стратегически глас, послания за начин на живот, който Израел е трябвало да водят като Божий народ. Нали знаете, че псалмите не са просто стихове, това са песни. Но понеже тогава не е имало нотна писменост, до нас е достигнал само текста. Макар че имам един познат приятел, който от години с един екип изследват и се открили археолозите нотна писменост от времето на Давид. Нищо общо с нашата, но цял екип са разкодирали тази нотна писменост и са почти сигурни, че могат да възпроизведат песните и започват, някои от тях вече са записани. Някои от тези псалми са записани като песни, как са звучали. И много, много интересно звучи. Но псалмите са песни. И не случайно най-голямата книга в Библията е музика. Псалми. Защото това е важно за Бог. В Древна Гърция музиката е била смятана за ключов елемент от възпитанието. Философи като Платон, Аристотел са вярвали, че различните ладове или музикални скали, казано просто, влияят пряко върху характера и морала на човека. Тоест, ако слушаш определени скали, това те възпитава по един начин. Ако слушаш други, това те възпитава по друг начин. В реформацията през 16 век Мартин Лутер осъзнава силата на музика и започва да пише и да превежда химни на говоримия език, достъпни за обикновения човек. И химните не са отразявали просто богословие. Те са го вграждали в сърцето и ума на вярващите тогава. И музиката става движеща сила в периода на реформацията. Ако прескочим в по-близкото съвремие, в края на през 60-те години на миналия век настъпва културна революция в западния свят. В края на 50-те години, началото на 60-те, рок-музиката не просто отразява младежкия дух, тя създава нова култура. Култура на бунт срещу установения ред. Сексуалната революция върви в ръка в ръка с рок-музиката. Тя е станала като катализатор на тази сексуална революция. Всичките огромни фестивали, които са се правили, са били платформа за едни масови оргии, какво ли още не, и ползване на наркотици. Това е било немислимо до тогава.
Просто една нова култура, разчупване на всички морални устои. Бунт срещу установения ред. Не, че не са имали основания, но това не е бил начин, разбира се, да донесеш нещо добро. Ето отново едно движение от музика всъщност създава нова култура, нов начин на мислене, на обличане, на поведение. Групи като Beatles, Rolling Stones имат глобално културно влияние, сравнимо само с огромни политически движения. По-късно през 80-те години на миналия век стилове като поп, рап и хип-хоп са формирали субкултури и цели поколения, което включва как се държиш, как говориш, какъв език използваш, как се обличаш, как се държиш. Формирали са разбирането за ценности като успех на всяка цена. Ти трябва да успееш. Лична автентичност. Аз ще бъда себе си. Не ме интересува другите какво мислят. Не ме интересува това добро ли е, зло ли. Аз просто ще бъда себе си. Също имаме такива примери и в България. Възрожденските песни на националната идентичност. По време на българското възраждане, възрожденските песни и фолклора изиграват ключова роля за събуждане на националното самосъзнание. И песни като "Хубава си, моя горо" и "Къде си, вярна ти любов народна" не са били просто патриотични песни. Те са вдъхновявали надежда. Те са оформили идентичността на една цяла нация, която се бори за независимост. И това е обединявало хората. През 90-те години един от, може би, най-емблематичните фигури на западната музика е Кърт Кобейн. Колко от вас сте чували за него? Това ви показва колко сте стари. Кърт Кобейн, вокалист и китарист на култовата група Нирвана. За него се казва, че е смятан за гласът на поколението Хикс. И той не е само музикант. Той се превръща в културна икона, символ на едно цяло поколение. Едно поколение разочаровано от институции, от власт, от войни, от фалшиви идеали. И самия Кърт Кобейн е бил изключително като личност и живот, изключително дисфункционален, хаотичен, пълен с бунт, с горчивина. И това, което обаче го превръща в очите на хората в гений, е, че той успява да улови и да се превърне в глас за едно цяло поколение, което усещало това разочарование и е чувствало всичкото това негативно насъбрало се в тях разочарование, емоции срещу установения ред, срещу лицемерието, срещу материализма. И в един момент той се явява като техен глас със своето творчество, със своята харизма да увлича тълпите, със своят усет към музиката. И интересното е, че цялото му творчество е било като бунт и борба срещу лицемерието, изразявала отвращение към комерциализма на западната култура, което е иронично, защото в същото време той е водил изключително разточителен живот. Наркотици, оргии. Бориш се срещу материализма, а в същото време си най-комерциалния, известния милионер, поради творчеството си, харчиш пари наляво и надясно. И това е конфликта и лицемерието на тези движения. Но той задава тон, последван от цяло поколение. Това е, което прави посланието му чуто и влиятелно в целия свят, бих казал. Обаче давате ли си сметка, че влиянието, което е имал той, не е било поради умението му да говори? Той не е бил добър оратор. Не е поради лични постижения, а поради музиката. Музиката е средството, което го е направило толкова влиятелен. И влиянието му е не само музикално, а социално, психологическо. Той вкарва цяла култура дори в как изглеждаш, понеже той е бил антикомерциализъм, антимодерно. Той почва да ходи с късани дрехи, с късани тениски. И това създава цяло течение, дори модно. Младите хора, аз се спомням, когато бях в гимназията, тинейджър, масово фенове на Нирвана, смазните коси, мръсните дрехи, като чували, скъсани, черни,
тъмни. Вие ако пуснете музиката му, тя е изпълнена с такава тъмнина, с депресия, има нещо тъмно в нея, което го усещаш само като чуеш музиката му. И да, той е успял да улови вика на едно цяло поколение, да се превърне в техен глас поради музиката. Но това е всичко, което е успял да направи. Той просто се е превърнал в един глас за проблема, но той не е могъл да им даде решението. И става точно както Библията говори, слепеца води слепеца. На 27 години се самоубива. Млад баща с малко дете, с съпруга. Един ден той е бил толкова разочарован, защото, разбирате ли, когато си пълен с толкова тъмнина, с толкова разочарование, в същото време имаш всичко в живота. Имаш неограничено пари, слава, той не може да тръгне само по улиците. Просто в момента, в който се появи някой, той е хипер голяма звезда. И когато си такъв човек и имаш всичко това, ти се превършиш в един дълбок циник, ти ставаш циничен към живота. Нищо няма смисъл за теб. Един ден просто не издържа. Даже писмото, което оставя преди да се самоубие, е толкова потискащо. Взима пистолета и се гръмва. На 27 години. Но музиката му носи този дух на бунт, тъмнина, депресия. Дори след смъртта му. Продажбите на албумите на Нирвана скачат главоломно след смъртта му. Толкова е било силно влиянието му. Искам да ви разкажа за един друг обаче пример. Колко от вас сте чували за Кейт Грин? Много малко. Това е един човек, който, когато бях дете, моя баща ми пускаше негови песни. И днес историята му винаги даже ми е трудно да опиша какво чувствам, когато слушам историята му. На вдъхновение, на уважение, на носталгия. Кейт Грин, мисля, че е роден 50-те години в Щатите. Супер талантливо дете, музикант, пианист и вокалист. На 11 години подписва първия си договор с музикален лейбъл. Роден в едно невярващо семейство. И разбира се, като всички млади хора, през 60-те и 70-те години, той е едно хипи, което купонясва наляво и надясно, пее по клубове, изключително харизматичен. Обаче през 70-те години преживява силата на Бог и се спасява и промяната му е радикална, изключително отдаден става на Бог. Имал е изключителна магнетичност, харизма, енергия. Когато е свирил на пиано и е пел, това е привличало хората, тълпите. И той, дори когато е повярвал, искал да продължи да изгради своята музикална кариера и чрез своето изкуство да влияе в този свят. И е ходил от прослушване на прослушване и бил много добър музикант, много добър вокалист. Ако чуете негови записи само с пиано и вокал, толкова добре изпълнени са, толкова енергия има в тях, че много съвременни музиканти бихме му завидели на способността да пее и да пее правилно и да свири правилно едновременно. Изключително добър. И ходи на прослушване отново и всички, които го познават с очакване, че следващото прослушване, като видят таланта му, веднага ще го грабнат, веднага ще подпишат договор с него. И той отива с това очакване, с тая нагласа, обаче всяко прослушване, тези, които го слушат продуценти, казват ми, нещо не е както трябва и не подписва договор. И отново. И накрая той решава, спирам да се опитвам да градя кариера в света, ще пея само за Бог. И той започва да пише песни за Бог, изключително голямо сърце за Евангелието, за Божието царство. С жена си работят с наркомани, с отхвърляне, хипита. Служението му започва много да расте. Песните му започват да достигат краищата не само на щатите, но и извън щатите. И той става всъщност един от най-влиятелните гласове на 70-те и началото на 80-те години на християнството в щатите, защото със своето послание, със своята музика, той е изключително ревностен. Той е композитор, певец, пианист, проповедник. Служението му толкова се разраства, че достига десетки и стотици хиляди, ако не и милиони млади хора. И със своето служение и музика той ги призовава да бъдат радикални за Бог, да бъдат напълно ударени на Бог. И най-силното влияние в неговото служение е било музиката.
На концертите хората не просто са пеели, те са плачели, те са се покайвали. Аз съм чел истории на хора, които са се спасили на негови концерти. Това е бил като един, те са го наричали съвременния Йоан Кръстител, само че в музика. Толкова силно и пробиващо е било посланието му, музиката му, песните му. Няма да забравя, още като дете, баща ми пускаше една от неговите песни, която беше разтърсваща. И в тази песен всъщност, то беше като мини-мюзикъл. В тази песен той говореше за това как християните удобно са се настанили в църквите и си живеят удобния живот, докато хората по целия свят, бедните, отхвърлените, не са чули все още посланието на Бог. И той питаше, кой ще излезе, кой ще отиде в тъмното, в студеното. Аз не разбирах като дете английски и не разбирах какво казва. Обаче само слушайки музиката, това беше разтърсващо. Само слушайки начина, по който пее, по който говори, това беше разтърсващо. Много интересно за тези, които се занимаваме с музика, знаем, че когато се прави една песен, се записва в студио, обикновено първо правиш инструментала, събираш музикантите, записва се и тогава вокалиста отива и върху музиката изпява песента. И така се прави музика. И така той започва да работи с един много добър продуцент. Той пише песните си и продуцента събира топ музиканти. И правят аранжимента, готов е на песента. И Кит Грин влиза в студиото и започва да пее и да свири с песента. Обаче нещата не се получават. Изпълнява го технически, обаче продуцента слуша и казва: абе, нещо не е както трябва. Липсва огъня ти, липсва това, което наричаме X-фактор днес, нали? Онова нещо, което не можеш точно да кажеш какво, обаче оня огън, който или го има, или го няма. И опитват отново, и отново, и отново не се получава. И тогава продуцентът е бил достатъчно мъдър и е казал: дай ще направим нещо друго. Зарязваме инструментала. Изпей песента си само с вокал и с пиано. И като започва да пее и да свири този човек, огъня се връща. И всъщност всичките му песни и музики, и цялата музика е записана точно по този начин. Първо той записва вокал и пиано, и след това целият инструментал се гради около всичко, което той е записал. Уникален творец. Уникален дар, който Бог дава. Трагично той умира на 28 годишна възраст. Женен с, ако не се лъжа, с 2 деца. Служението му толкова се разраства, че той купува цяло имение в Тексас, което превръща в база за своето служение, където създава библейско училище и постоянно е имало хора, които са идвали. Той човек е бил толкова енергичен. Изпращал е обучителни материали по цялата държава в САЩ и дори е имал свой мини самолет, с който е пътувал не само в щатите, извън щатите, да проповядва, да служи. И един ден идва приятелско семейство и той е казал: искате ли да ви кача на самолета да направим една обиколка над имението? И се качват и самолета катастрофира. Нелепа катастрофа! И си казваш, само на 28 години какво влияние е оказал този човек? И дори, аз съм бил малък, това се случва 82 година, аз съм бил бебе, когато се случва, но дори днес, когато чета тази история и гледам тази история, е толкова съкрушаващо и си казваш: Господи, защо? И никой не знае защо. Но служението на Кит Грин продължава да оказва влияние днес. Всъщност това е бил един от музикантите, които е оказал голямо влияние на изпълнителни като Майкъл W. Смит, Крис Томлин. Те хора са директно повлияни от неговото служение. Той повлиява дълбоко на цели поколения. Цели поколения на християнски изпълнители, които днес творят музика. Отваря пътя за авторска християнска музика с реално съдържание, не просто с приятни песни. И много хора днес свидетелстват, че именно неговите песни са ги довели до по-дълбоко покаяние и лична среща с Бог. Музиката е невероятно средство. Музиката е невероятен език. Тя е невероятна сила. Всъщност осъзнавате ли, че музиката е съществувала още преди създанието на небето и земята? Разбирате ли, че това, което ние имаме днес като дар музика, това е нещо вечно? Музиката не се е появила, когато се създава земята. В Йов 38 глава 4 до 7 стих четем. Тук е разговора между Бог и Йов. Къде беше ти, когато основах земята? Бог му говори. Кажи, ако знаеш, когато звездите на зората пееха.
И тук не се говори за звездите, които имаме, а се говори за небесните същества. Пееха заедно и всички Божии синове възклицаваха от радост. Тоест музиката е нещо, което е от вечността. И осъзнавате ли, че когато пеем и свирим, и творим, и слушаме музика, ние правим нещо небесно? Музиката ще бъде част и от вечността. Когато един ден отидем в рая с Бог, в Откровение 5 глава 9 стих четем, това е картина за това, което ни очаква. И пееха нова песен, казвайки, достоен си да вземеш книгата и да отвориш печатите й. Приятели, небето е пълно с музика. Пълно с поклонение към Бог. И това показва, че музиката е вечен език на поклонение към Бог. Също знаем, че Луцифер е имал музикални качества. В Езекиил 28 глава, 13 и 14 стих четем за него. Ти беше херовим помазан да засеняваш. В тебе бяха направени тъпаните ти, свирките ти в деня, когато беше създаден. И знаем, че много теолози смятат, че Луцифер е бил един от лидерите на хваления в небето. Водещи поклонници в небето. Точно за това дяволът днес знае много добре как да борави с музика. И би било грешка от наша страна да си мислим, че музиката е от дявола и затова трябва да страним от нея. Всъщност точно това иска да си помислим дявола, за да абдикираме от този небесен вечен дар, който Бог ни е дал. Музиката всъщност е като катализатор на Божието присъствие. Във Второ летописи 5 глава 13 и 14 стих четем: и когато певците и тръбачите бяха като един, т.е. свиреха и пееха в синхрон, за да издадат един звук в хваление и благодарение на Господа, славата на Господа изпълни дома. Музиката се превръща като катализатор, когато е насочена към Бог, като катализатор за Божието присъствие. Когато хората пеят в единство, Божието присъствие се проявява по осезаем начин. Музиката е като духовен канал. В музиката има много духовност. И точно за това хвалението и поклонението в църква са музика с толкова силен потенциал. Като катализатор, в който може да преживеем Божието присъствие. Точно за това ние пеем. Точно за това Бог ни е дал музиката в нашия християнски живот, защото това е начин, по който преживяваме Бог. Затова, когато се съберем и пеем, много често имаме дълбоки преживявания, защото това е начинът, по който Бог го е устроил. Това не е нещо просто емоционално, то е дълбоко духовно. И си казвам, защо? Добре, защо? Ами не знам защо. Просто Бог е решил така да го устрои. Бог е решил така да създаде механизмите. Понякога чувам критици, които казват, вие в църквите манипулирате хората, като пуснете музика и става много емоционално. Някой казва, някой проповедник, като тръгва да свършва от проповедта и вече музиката отзад, за да манипулира хората. И даже съм чувал такива коментари. Чуете ли музика с проповедника, значи е фалшив? Ама хора, явно вие не си четете Библията. Библията е пълна с музика, която виждаме, че е катализатор за Божието присъствие. И ако Бог ни е дал това като инструмент да съдействаме да преживеем Божието присъствие, ако Библията ти казва, че това е така, защо ти го наричаш нещо неправедно? Защо го наричаш нещо грешно? Защо казваш това е манипулация? Че тогава по същата логика и думите са манипулация, защото това е изразно средство. Ти като говориш, манипулираш хората, нали? Хората понякога имаме сбъркана представа и разбирам това да дойде от невярващи, обаче когато вярващи го казват, това показва тяхното дълбоко невежество и непознаване на Божието Слово. Това е библейски начин. Бог ни е устроил по този начин. Също виждаме, че музиката има пророческа сила. Четем на места в Стария Завет, как за да пророкуват пророците, първо са викали хвалителите да започнат да свирят и да пеят и да създадат атмосфера на пророкуване. И пак си казвам, добре, защо е така? Защо това е така? Защо трябва някакви музиканти да дойдат да свирят и да пеят, за да може да се създаде... Как така се създава пророческа атмосфера? Не знам хора, нямам представа, не съм го правил аз. Бог е създал тази схема, Бог е направил устройството на човека, на духовните закони и той просто и казва, така е. Сега ти може да си съгласен с тях, но това е твой проблем, нали? Аз не искам да го използвам. Добре, не го използвай. Обаче така оставяме дявола да краде нещо, което Бог ни е подарил. Защото света го използва. Света го използва много ефективно, много добре. И това е тъжното, че дар, който Бог е дал
за царството си на своите деца, ние позволяваме на врага да го отвлече, да го открадне и да го използва срещу Бог и за разрушение на човечеството. Четем, че музиката е като духовно оръжие. Във 2 Летописи, в 20 глава, 22 стих, четем за един случай. Когато започнаха да пеят и да славословят Господа, Бог постави засади против синовете амонци и моавци и те бяха поразени. Някога не сте ли се задавали въпроса, като четете тези истории? Аз съм се питал, Господи, защо си го направил? За какви са тези странни случаи? Няма такава военна стратегия, в която за да победиш трябва да изкараш музикантите отпред. Това е антилогичното да направиш. Моето обяснение е, че има тези странни случаи в Стария Завет, защото Бог иска да ти покаже, че в музиката има нещо специално. Бог иска да ти покаже, че в музиката има нещо силно. А не, че това е стратегията винаги да побеждаваш, нали? Песента на хваление не е просто украса на богослуженията ни. Тя има силата да променя духовната атмосфера и да носи победа. Затова понякога по време на хваление и толкова е важно да се въвличаме в хвалението, защото ако само наблюдаваме, ще пропуснем много. Но когато се въвличаме, понякога не си даваме сметка, че отговори на молитви, които очакваме, пробиви, за които се молим, победи, които очакваме, зависят от нашето въвличане в хвалението. Защото в музиката, в хвалата към Господа има победа. И не случайно са ни дадени тези примери в Библията. Затова трябва да си четем Библиите, затова трябва да мислим върху това, което четем, за да разбираме как Бог работи и какви са неговите начини. Също виждаме, че музиката може да носи утеха и изцеление. В 1 Царе 16 глава 23 стих четем за случая, когато Саул беше притесняван от демонични сили. И четем, че когато духа от Господа идваше върху Саул, Давид взимаше арфата и свиреше. Тогава Саул се освежаваше и му ставаше по-добре. И злият дух се оттегляше от него. Затова, когато дойдем на църква и идват хора, които са отеснени, атмосферата, която се създава по време на хваление и поклонение, и носи свобода, и затова те си излизат освободени. Защото има сила в музиката. И ние сме призовани да използваме музиката, защото този, който използва музиката, определя какво ще излъчва тя. Музиката е средство, но този, който използва езика, средството, определя какво ще комуникира чрез него. И ние сме призовани като вярващи да използваме тази музика, за да прославяме Създателя и чрез музиката да донасяме неговата воля от небето на земята за хората. И ако погледнем историята, виждаме, че през средновековието църквата е била главния монополист, главната институция, преподаваща музика. Ако искаш да научиш как да свириш, да пееш, трябва да отидеш в църквата. Там са били преподавателите, учителите. Днес не е така. Сега грешката, която църквата прави в средновековието, е, че отново позволява на религията да убие творчеството. И слагат едни човешки ограничения. Коя музика е божествена, коя е небожествена. И стига до такива правила и до такава религия, че казват, определени интервали са от дявола. Значи, ако изсвириш този и този тон, това е от дявола. Ама от другите два тона, ако ги комбинираш, те са от Бог. И това е религията. Води до глупави правила. В доброто намерение да се приближим до Бог и да се опазим, понякога ние усъкътяваме това, което Бог ни дава. И прави ограничена, нарече определена музика, определени стилове, сакрални. Също казват, ти не можеш да се забавляваш с музиката. Чек. Окей. Не можеш да се забавляваш с музиката. Музиката е само да бъде сериозна. Поклонение към Господа. И в същото време отваряш Библията и виждаш, че Израел, когато пеят, те се веселят, там има забава. Това малко опира до представата за това какъв е Бог. Опира до твоята теология, Бог обича ли да се забавляваш? Бог обича ли да изпитваш удоволствие или той иска да си само сериозен, наведен, сърдит? Защото това е святост. Да не мръднеш ръката, да не мръднеш крачето, защото това е от дявола. И вижте, църквата в България е минала през това нещо, нали? В желанието си да бъдем святи,
О, барабани в църквата! Да танцуваш, това е от дявола, да пляскаш, не! Спомня се, 92 година една църква, няма да казвам откъде, сменят пастора. Някакви проблеми имало в църквата, сменят пастора, идва пастора, влиза в църквата, на входа на църквата влиза и вижда на сцената барабаните и първата има думи, които изрича, когато влиза, посочва барабаните и казва: ето го проклятието! Нали? Днес православните отричат инструментите. Отново поради сбъркана теология, че инструментите са светски. А пък само гласа е Божият инструмент, дарен на тебе. И аз си казвам, добре, къде сте, като четете псалмите? Вижте само 150 псалом. Аз винаги се шегувам, че той звучи като ромска сватба. Тъпанче, хороиграние, викане, шум. И Ренесанса чупи тези бариери. И ние като вярващи днес сме призовани да изкупим това изкуство. Какво означава това? Това означава да не оставяме само света да твори. Ние трябва да творим. Ние трябва да творим изкуство, което прославя Бог. Ние трябва да творим изкуство, чрез което да прославяме Бог като църква, което да може да дадем в ръцете и устата на обикновения човек, с които той да може да прослави Бог. Да творим изкуство, което прославя Бог и пред света. Което означава, че ти можеш да твориш изкуство, което да прославя Бог, дори и да не споменаваш думата Бог. Или някои казват, за да е Бог, трябва да има Бог в него. Знаете ли колко мога да ви покажа песни, написани от невярващи хора, където има Бог? Това сега духовна песен ли не е духовна? И влизам в тези глупави спорове. Кой прави песента вярваща или духовна? Като има Бог или като няма Бог? Не. Кой изпълнява? Значи, ако вярваш, песента е духовна. Ако не вярваш, не е духовна. Сигурен ли си? А може би който пише, ако е бил изпълнен с духа на Бог, значи е християн. Хора, дайте се спрем с тия глупави спорове. Нали? Дайте ние да творим музика, с която прославяме Бог. И дори ако отидеш в света, знаеш ли как може да прославяш Бог, дори без да кажеш Бог, Исус и Алилуя, амин? Като пишеш музика, която говори за живот, който е според Божието сърце. Като представяш картината за живота, която Бог иска да живееш. Като рисуваш представи и свят, който разкрива сърцето на Бог за този свят. Спомням си един такъв пример. Не знам колко от вас сте чували за Даниел Берингфилд. Колко от вас сте чували за Даниел Берингфилд? А за Наташа Берингфилд, колко от вас сте чували? Окей. Даниел Берингфилд и Наташа Берингфилд са брат и сестра. Те са деца, те са всъщност 3 деца, има още една сестра, която не помня името, но те са деца на мисионери. Ако не се лъжа, в началото на 2000-та година техните родители са били директори за младежи с мисия в Англия. Даниел Берингфилд, изключително талантливо момче, с дълбока вяра, в 2000-та или 2001 година от спалнята си прави албум и някои от тези песни стават хитови песни и стигат класации номер 1 в Англия. И просто от нулата този човек се изстрелва и без договор с музикални лейбъли, тогава няма YouTube, както сега в YouTube те харесват и ставаш звезда. Но тогава без лейбъли, без YouTube, за една вечер той гръмва. Не за една вечер, имало някакъв процес, там радиа, клубове и така нататък, но в един момент стигат до класациите на номер 1. И песните, които пише той, не са религиозни. Обаче в тях той пее за любов. И примерно пее: много ми е трудно, много те обичам, но аз ще изчакам до деня, в който ще застана пред олтаря и ще ти кажа да завинаги и тогава ще спя с тебе. Нали? Какво прави този човек? Той говори за живот според Божието сърце. И това е било радикално за културата, в която тая музика излиза. И той започва да влияе. И даже ми разказваха как един ден Мадона му звънва. Иска да направи дует с него. И му каза: с тези неща, дед ги пишеш да чакаш до брака, аз такова нещо, това няма смисъл в него. Сега жалкото е, че този човек не мисля, че е с Бог днес. Но в първите тези години
докато още е бил с Бог, е стигнал върховете. След това преживява 2004, ако не се лъжа, една катастрофа, която почти го убива. И след това, не знам точно подробности около живота, но след това той се връща отново в музикалната кариера, но никой няма успеха, който има. И даже ако видите негови клипове от 2012 са доста потресаващи, което е жалко. И това искам да ви призова, хора, ако Бог ви е дал призива да бъдете сол и светлина в този свят, никога не позволявайте светлината ви да угасва и да обезсолеете. Защото, за съжаление, имаме много такива тъжни примери и в България, и в чужбина, на хора от християнските среди, на които Бог им дава шанс да бъдат гласове в този свят. Достигат големи върхове, имат шанса да бъдат глас, но за съжаление този свят ги повлича много яко. Което ни говори, че трябва да имаме много здрави корени, пуснати в Христос, и когато особено се отворят такива врати, трябва да имаме много здрава структура от хора около нас, които да ни помогнат да устоим. Защото течението там е огромно. Но това, което искам да ви кажа, е, че трябва да бъдем добри в това, което правим. Трябва да издигаме стандарти. Много е силно, когато отиваме в света с способностите си, но и с духа на Бог. И ние може да бъдем сол и светлина с нашето творчество. Когато учих в университета, моето висше образование с музика, отивайки там, аз бях точно с това мислене. Аз трябва да дам най-доброто от себе си. Това е моят шанс да науча максимално от своите преподаватели и в същото време, като вярваш, да поставя стандарт. И отидох там, масовката от всички студенти, които бяха там, те не искаха да учат. Не знам и защо си плащаха семестрите, не пропускаха класове, часове. Аз обаче реших, че ще уча по съвсем различен начин. И това правеше впечатление на преподавателите, защото аз отивах, питах, исках да науча. Когато ми дадоха нещо, аз го научавах, отивах, което беше странно за средата, защото обикновено повечето студенти им даваш да научат нещо и те идват и те не са го научили. И половината от преподавателите ми не искаха да ходя на изпити, само казваха, моля се, не ми говори глупости, за какво да идваш на изпит? Защото ние ходихме по концерти, свирихме, правихме неща много над нивото от това, което се изискваше в университета. Обаче това само по себе си предизвикваше респект, както в моите състуденти, така и в преподавателите. И на годишните ни продукции аз винаги се стараех да правя нещо, с което да бъда светлина. Спомням се, една година трябваше да пея няколко песни, да си свиря. И реших, че една от песните, които ще изпея, ще бъде Above All на Пол Балуш. На български, как е песента? Припева като роза стъпкана в пръста. Сега, първо нямаше преведено тогава на български, и второ, казах, сега не искам да съм толкова очевиден. Сега хората разбират английски и си изпях на английски. И ви казвам, дойдоха толкова студенти след мен и казаха, човек, направо такава енергия от тебе, като пееш тая песен. Целият стръп. И това ви говоря, че са хора, които ги знам, че живеят супер аморален живот. Един от тях, даже още в хип-хоп средите го пее такива неща, които ме е срам да ги говоря. И той човек обаче, човек, направо целия настръхнах. И това ми позволяваше да им говоря за Бог. Но разбирате ли, че няма да бъдем чути, ако не сме свързани здраво с Бог и в същото време, ако не сме добри в това, което правим. И всъщност винаги това трябва да върви ръка за ръка. И точно за това формати като този са толкова важни. Защото това е мястото, в което си говорим за тези неща. Това е мястото, в което се мотивираме. Това е мястото, в което си говорим за примери, за добри примери, за лоши примери. Места, в които се тласкаме да правим смели стъпки напред. И ще завърша с още едно нещо, което може би ще адресира една от борбите на творците. И може би ще посочи слона в стаята, както се казва понякога. Но може би, живеейки в един свят, в който всички млади хора искат да станат набързо известни, успешни, каквото и да означава това, да пеят на големите сцени, да изкарват големите пари. Е трудно, когато заговорим за творчество, защото истината е, че ако ти започнеш да се развиваш като творец, вероятността да бъдеш в топ 10, топ 5 е супер малка. Всъщност залозите са срещу теб. По-сигурно е, че няма да станеш
примерно като големите имена в българската музика. Особено ако си вярваш, шанс ти пада още по-надолу. И понеже живеем в един свят, в който ти казва, ако ти не си номер едно, не си струва. И понеже живеем в един свят, в който ти казва, че успеха трябва да дойде бързо и лесно, тогава стигаме до въпроса, що да се развивам тогава, като няма смисъл. И всъщност тази вечер аз не съм тук, за да ви дам отговор на този въпрос, а за да ви кажа, че вие сте хората, които трябва да си отговорите на този въпрос. Вие сте хората, които трябва да застанете пред Бог, да бъдете честни със себе си и да се борите колкото е нужно време, за да си дадете отговор на този въпрос. Какво съм готов аз да платя, за да развивам творческата си дарба? Какви са моите очаквания и какво ще стане, ако очакванията ни не се посрещнат? Защото може би един от страховете на творците понякога е: окей, аз ще инвестирам всички тези години да развивам дъра си. Окей, аз ще пиша тези песни, аз ще записвам тези албуми, или ще рисувам тези картини, или ще пиша тези стихове. Ами ако накрая те стигнат до 10 човека, както имаше един виц, двама писатели се срещнали, единият е казал: о, чух, че си написал нова книга. И разбрах, че си продал само една бройка. И другия му казал: ти ли си я купил? И страха е, ами ако това стигне само до 10 човека, и знаеш ли какво? Никой не може да ти обещае докъде ще стигне твоето творчество. Но ти трябва да си решиш за себе си какво си готов да инвестираш, какво очакваш. И тук в това уравнение всъщност идва един много важен въпрос. Всъщност какво Бог очаква? Защото може би това е по-важният въпрос. Какво Бог очаква? И всъщност, като вярващи, получаваме една различна перспектива. Защото като вярващи, най-голямата мотивация, която трябва да ни тласка напред, не е толкова какъв е резултат. Макар че това е важно. Бог иска да бъдем резултатни. Божието Слово говори много за принасяне на плодове. И точно за това ние трябва да се борим, да ставаме добри, да търсим начини, по които да бъдем резултатни, независимо за коя сфера от живота става въпрос. Но най-важното, което трябва да ни движи, е покорство. Ако Бог е вложил това в мен и е отворил тези врати, покорство. Защото ти не знаеш в невидимия свят какво Бог прави, за което не си даваш сметка. И отново не случайно имаме тая книга, наречена Библия, изпълнена с история. Защото имаме хора като Авраам, който получи огромно обещание. Обаче в живота си никога не го видя. Но това, което го движеше, беше вяра. Вяра в какво? Че трябва да бъде покорен на Божието Слово. Че щом Бог е казал: тръгни в тази посока, направи това нещо, аз трябва да го направя. Имам ли гаранция, обещания какво ще видим? Няма. И понякога наистина знам, творец съм, знам страховете, знам колко може да бъде трудно, знам как се борим с разочарование и трябва да бъдем честни за всичко това. Но в края на деня, това, което ни движи като вярващи хора, е покорството. И точно затова тези въпроси са толкова важни. И толкова е важно да застанем пред Бог и да си дадем сметка: Господи, в край на краища, какво наистина искаш от мен? И да сме сигурни, че това, което вярваме, че Бог иска от нас, не е това, което ние сме решили, че Бог иска от нас, а това, което наистина Бог иска от нас. И това е един процес, това е едно пътуване. И затова сме наречени вярващи хора. Защото това е процес на вяра. Амин? Нека се молим. Господи, благодарим Ти тази вечер за всичко, което можем да говорим, за тая зала пълна с хора, в които Ти си вложил творчество. Господи, моля се от всичко, за което си говорихме тази вечер, Ти да използваш дори една частица и да срещнеш всеки един в мястото от живота си, творчеството си, израстването, където е. И това, което си говорихме, поне частица от него да говори на мястото, в което се намира в живота. Господи, ние се молим за творчество, което да излезе от Твоя дом. Творчество, което да напълни Твоя дом и да прелива от Твоя дом. Господи, творчество, което
творчество, изобразително творчество, с което да те издига. Но също те молим това да прелива в този свят и да говори за чудесата на Бог, за сърцето на Бог, за любовта на Бог по начин, по който я разбираем за този свят. Господи, издигай свещеници, издигай левити, които са облечени в адекватна форма на съвремието, но безкомпромисни в своето следване на Христос, които да бъдат светлина и сол в този свят и да установяват Твоето царство в света на изкуството, света на творчеството. Господи, благодарим Ти за гласовете, които днес има в Твоят дом, за гласовете, които Ти изпращаш от своя дом. Ние Те молим за умножение. Особено за нашата страна, Господи, ние Те молим за умножение. И Те моля, Боже, тези, които са на този формат, в този фестивал, най-вече Ти да извършваш чудеса в сърцата им, да зараждаш мечти, да зараждаш творчество, да зараждаш вдъхновение и устрем и да ги изстрелваш в посоката, в която искаш да се движат. Моля Те за изкусни музиканти, за изкусни творци, за изкусни композитори, в които има вложен и талант, и дисциплина да развият този талант. И Те молим Твоето име да бъде издигнато в този свят. В името на Исус се молим. Амин. Нека да се изправим. Вземи сърцето ми и ръцете ми, измий ги в любовта на Твоята благодат и безсилен да стоя, ще пея, щом изгубя песента, ще пея, дори когато думи нямам пак, силно ще запея с глас, само Теб ще хваля аз. Вземи товара ми и моите сълзи, дръж ме в трудности, с надежда ме води. Битката аз губя ли, ще пея, даже силно да боли, ще пея, дори да не виждам смисъл пак, силно ще запея с глас. Само Теб ще хваля аз. Само Теб ще хваля аз.
Сърцето ми гори само за теб. Всичко си за мен. Из душа ще пея хвала, докато видя утрото аз. Сърцето ми гори само за теб. Всичко си за мен. Из душа ще пея хвала, докато видя чудото аз. Само теб ще хваля аз. Само теб ще хваля аз. Само теб ще хваля аз. В утрото на вечността ще пея, в битката щом победя ще пея, и в последния си час аз пак силно ще запея с глас. Само теб ще хваля аз. Това е нашето посвещение към Тебе, Господи, силно, винаги да пеем само на Тебе. Амин. Нека да отдадем слава на Господа още веднъж.